Кметът на община Перник Росица Янакиева подписа днес акт номер 2 по зелена и достъпна градска среда, с което реално проектът бе предоставен в ръцете на строителя. Първата копка беше отложена заради метеорологичните условия, но ще бъде направена при първа възможност. С реализацията на проекта ние практически ще обновим централната градска част, създавайки условия за всички граждани на Перник, за гостите на Перник да пребивават в една по-подредена, по-комфортна, най-вече по-достъпна среда. Стойността на този проект е 4 милиона 998 хиляди 689 лева. Знаете, че общината кандидатства, бяха одобрени, имам още 10 подобекта, които са на приблизителна стойност до 500 хиляди лева всеки един от тях. Така че наистина разчитаме, тъй като доколкото знам сме една от първите общини в страната, която е провела процедурите и започва действително работа по обектите. И тъй като управляващ орган е обещал, че тези общини, които са отличници като нас, ще бъдат дофинансирани допълнителните обекти от реализираните икономии от други бенефициенти, а също така и от нас, се надявам да имаме възможност в рамките до май месец, в рамките до май месец 2015 година да изпълним всички останали 10 подобекта, с което цялата централна градска част на град Перник ще бъде преобразена. От общината обясниха, че строителните работи ще започнат от улица Търговска и зад паметника на Кракра Пернишки. Идеята е главната улица на Перник, както и площа пред хотел Струма, да бъдат завършени до абитуренските балове тази година. Реконструкцията на площада ще започне след като преминат празненствата за 24 май. Докато тече строителството, всички зони ще бъдат оградени според правилата, ще бъдат оставени участъци, където гражданите да преминават. Има график на реда и времето, в което ще се работи по обектите, предстои той да бъде качен на сайта на общината. С реализацията на тази разработка ще се подобри физическата и жизнената среда в града и ще се предоставят нови възможности за икономическо и социално развитие. Целите са да се привлекат повече гости и инвеститори, да се доразвие изградената зелена система чрез подновяване и реконструкция на съществуващи паркови площи и да се осигури достъпна среда за хората в неравностойно положение.